Водораслите консумирам вече 11-та година. Още когато започнах да ги пия, бях на 21 години, нямах никакви здравословни проблеми. Започнах профилактично, но най-силно усетих техния, според мен е страхотно благотворен, невероятен ефект, когато бях бременна. Първо, много лесно и енергична беше, много лесно протече самата бременност. Второто, което се случи, че се роди едно здраво бебе, голямо, хубаво здраво бебе, което още от 10-тия ден започна да пие тези водорасли. Започнахме с бифидуса и до момента вече е пил почти всички, без там някои, които са за съответната възраст за по-големи хора. Това, което забелязах върху моето дете е първо, че боледува много по-рядко от тези, които не пият водорасли. И второ, че когато се случи нещо, някаква истинка или нещо подобно, го преодоляваме много бързо, за много кратко време, да речем 3-4 дни, само единствено с водорасли, без нищо външно и странично. Единствено си позволявам да комбинирам водораслите с хомеопатията, когато става дума за нещо по-сложно. Например, ангина. Това е слабото място ангината, но вече рекордът е, че гнойната ангина ние продоляваме. Рекорда беше за 2 дни, като накрая на втория ден, пак подчертавам, водорасли плюс хомеопатия вече, Богомила нямаше температура и нямаше никакви налепи. Тоест такова нещо като гнойна ангина, което обикновено децата минават за около седмица и половина-2 с много тежки температури, отпаднал с антибиотици и така нататък. Ние се справяме буквално за 2 дни, пак казвам, накрая на втория ден вече нямахме симптомите, които са типични за гнойната ангина. Другото, което мога да кажа е, че аз, естествено, когато човек види тези ефекти, не може да си ги задържи само единствено за себе си. И то става съвсем спонтанно и естествено човек да споделя това, което е усетил, особено когато става дума за дете. Това за една майка е най-важното нещо, бързо да се преодоляват тези неща. И аз си позволих така да споделя тези хубави ефекти с много мои приятелки. Искам да кажа това, че нямаше нито едно изключение, т.е. нямаше дете, при което да не се наблюдава подобен ефект. И това ме прави много щастлива. Първо, като майка на здраво дете, второ, аз самата сама здрава майка. И трето, мога да бъда полезна на моите приятелки, да имат здрави деца и да бъдат здрави родители.